билото. Да скачам. Ако се чудите как стигнахме до тук, Джем беше казал една беседка, която е близо до селото му. Но проблемът беше как ще се върнем назад, след като прескочим реката. То лесно, бе. После едно се улови се връща. Сега да видим как ще се върнем. Еми, това е беседката. Люлка гума. Тук не е идвал никой от супер дълго човек, със сигурност. В смисъл, оригиналният мост е паднал. А? Газаме се с тревата. Еми да. О, ние колко ще газим, докато намерим място, къде да прескочим реката обратно. Това си якото. Ага. Документирай, Геш. Какво да документирам? Не знам. Излязахме в лука. Видяхме в гората и мирише на трева. И лук. И лук. Излязахме, родихме се от тая дупка тук. И сега ще има да търсим откъде да прекусим. За ролове ли ще правим? Не може да. Да ми снимаш? Снимам. Джунглата. Откъде? Много преволяти. Ами май през тях трябва да газим. Никога. Знаем къде руда. Тук сме в джунглата буквално. Та е ръката, която прескочихме. Да. А къде беше оня клон, де да видяхме другия? Ей, той е тука долу, май ама... А, да. То, май няма как да минем през него. Не, май да. Иначе няма. Ще се върнем някакъв. Смисъл? Не, стига до там. А, ще видя колко е дълбоко. Е, мяря навън сега пак. Сега ще ходим чак и до там някъде. И... Там реката може би ще е по-тясна. А? Еми, да, снимах я. Малко. Значи преди година играхме на крейница из цялото село някакво. Нещо подобно. И обаче той дед търси трябва да фане, нали? Ага. И някакво магонеше човек и бягахме от селото, дето е някъде ей там, чак до гората, на спринт човек и аз прескочих реката и му избягах някакво. И сега може да отидем някъде на там, за да прескочим реката, да видим дали ще стане. Да, че иначе няма как се върнем от тука. Има някакви летящи по въздуха. Това са глухарчета. Тук пак стигнахме до зада на една улица. Те са паднали 1000 ръта. Нито едно като хората там, но тук да е. Като мост не стане. Значи. Много прецакано. Ще трябва да продължим още. Добре. Дано, да татъка да има нещо, човек. Ще кара едно шибано паднало дъбело да има. Някакво... Защо да не прескочим реката с еднопосочен билет? Ето защо да не го правим. Това са дървета с такова
череш. Това череш. Кое бе, тия ли? Май да. Е, може да. Уу, сега ще излезем най-накрая от това гадното. А сега сме на още по-гадно. Нещо не е. А виж, не то пък не сме на там, знаеш. Не, ти кое видя? Някаква кола. Не сме на там. Али падна от дърво. Сега ще видим от тука как ще е. Ето, ето, сеща, нямам добро предчувствие. Ще измъкнем от тези гъмбата. Лея, то всичко едно и също. Тук има маркуч. Това значи, че тук май ще е дълбоко. А, има, има някакъв клон геш. Може би сме спасени. А, тук е дърво паднал правилно. Браво. Бей, не, чакай малко, е, ние как ще минем по него? Ами, ще балансираме. Няма ли да умрем просто? Да умрем, да не умрем, важно точно какво. Ако трябва ще лазим, ще ползим по него. Ще измъкнем от... И проклето... Да. Проклето място. Колко? Да имам чувство, че от другата страна на реката ще е толкова по-хубаво тук. Да се отим в мръсния град. А река чуй се наклона. Да е много по-хубаво. Щом до сега не се е щупил. Едва ли се щупи, като ние сме на него? Да, едва ли. Ти мога го използвам за пръв. Айде, геш. А, не трябва да... Аз трябва да се пробира апарат. Край с мене. И с всичко. Ебе, аз съм измислил най-добрия начин. Ще стане бавно, ама... Сигурно. Ух, как се лъзга. И мавай. Това трябва да се глупости начи. Вече са над ръката, да знаеш. Да, знам. Човек. Геша в момента минава бавно, но славно. И разчиства. Снимам геш. Ми... Открихме Америка. Тук геша нещо не успя да мине от тук и... Успяхме да изчистим тук и мина. Не е минал баша, ме. Има още вариант да падне във водата и да го видите. Ама... О, земя! Твърда почва! Ух! Трябва да се измия някъде. Да, сега ще идем и там. О, фак! Не, този път е по-зле. Супер високо е, човек. Къде е колата сега? Колата е някъде след този ъгъл там. А виж, тук е стъпкано. Не, не знам какво е всъщност. Да. О, как ще изморим до там. За какво винаги като се слизаме, трябва да сме посредата на нищото. Тук, може за малко до Карнобат, до селото, чето Аспарухово и гледаш в следващия момент как някаква река раздера нас в колата. Какво може се обърка, дай да прескочим реката. Ей, тук най-накрая стигнахме до колата. А, той е мъчиш матката, сега ще
измерва. Еми да. Чуде ме не ли видя? Не видя, че има добре. Даже има вкусна вода с вкусна мокра вода. Харесайте клипа и се абонирайте за канала с камбанката, защото така не решава YouTube, а решавате вие.